И здравейте, ще помогате. Аз съм Puppet Master и днес започваме Clash Royale. Много от вас знаят, че вече има нов апдейт, който е много готски. И сега ще ви го покажа. Вие ми също е сега на нова карта, която сега ще ви я покажа. Вече има нов чест в такъв клан, който влезнете. И ето, то Стефан е на първо място, един мой приятел. И така, ето малко на също нещо. Така, ето, има ново такова. Има и Crown Duel. Така, ето, имам камъната паклица. Поне така я наричам. Значи се нарича Голем на втори левел. За трети левел иска 300. Не знам колко точно как ще такова. Се нарича. Много бързо пада батерията. Беше на 60, но вече на, както видяхте, на по-малко. Сега съм включил. Мисля да изиграем една битка. Мисля си бил Гоблин Баръл. Но ще като не. Сега съм слушалки и 10 това друго слушалката ми е по-удобно. И нека да почнем една битка. Едното да няма Spark и Legendary карта. До 8, я съм 8. Принц трети. Има Legendary. Фак, мамка му! То ме прецака доста. Но и аз имам принц на втори. И то аз ще го пусна от тази страна. Пейкато на втори лево. Пак. И ще ми пусна скелетон, нали? Не. То май сме стейковата. Или пък не. Пускам един. Аз му взема първи колата. Мисля, че само на от скелетони. Поне не би другите скелетони. Взех му колата, бате! Джайн скелетон. Не дали ще ми пусне нещо или просто ще пази колата. Бъркам да пусне колата. Но сега той силно не очаква, че имам камена на протраства. Ганда, че да локна може да се спре. 7. Yes. Сега няма как да го спре. Има копи карт, сериозно ли? Но той не знае, че силно се разделя. Баси хака. Гледай пак. Сега ще му го върна на него. И бия. Ха-ха-ха-ха. Да, ще го довърши с Гоблин Барела.
think. И Giant Skeleton зад него принц. А е сега. И принц на втори лева, сметайте. Мамка му. Пускам един луч. Ама ти сериозно ли? Yes! Пускам му пека. Ама ти сериозно ли? Не будь сериозни. Точно ми победи моите. Да. Ще му пусна пак Giant Skeleton. Защото, нали, Giant Skeleton може... Сещате се. Като умре, пуска такова. Трябва да пуснете скелетони. И то сега, ако има зап, пред всяка са брат. Е, сега съм да убие онова. Да убие... Дом сега. Трябва да пусна луч. Но той сигурно не знае, че имам това. Успех с убиването на... И той има пека. Трябва да му убия пекато. Не искам да ми стига до кулата, това е въпросът. Ема и копикарт, разбира се, къде без копикарт. Допусна ужасна грешка. Доста ужасно, според мен. И сега представете си Legendary Chest. Не, сигурно. Окей, за сега го трябва хубаво. Тук няма никой в плана. Така е ми армията. Аз съм в плана Bulgarian Kings. Може да влезе вие. То още не е пълно, то са само... сега колко хора. То само 10 човека. То да 50 максимум. Ето тук има Steel Collector. И да, хора, това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Знам, че толкова малък, просто нямам толкова време и да, не знаете какво е. И да, хора, надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайкнете го, дайте един палец нагоре, ако не ви дайте don't like. Благодаря, че бяхте с мен. Аз бях Puppet Master и до следващия път.